О, на първия мап ли? Почваме ли? Първия, първия, сега трябва да се пробвам копчета. Айде. Играем няколко без, това, без опциите, няколко с. Добре. Някой не е натиснал ли, що аз натиснах? Що не аз не знам кое трябва да ме... Добре, натиснах. За това не си натиснах. О, аз със една със... Аз с козата, защо е така обърната? Това е това коза, матко. О, тя се превърта ли, момче? Козата е много дива като бе. Не се издържа. Аз мисля, че си научих копчета. Като почнах ми, веднага ми се отпуши носа. Дай, бързо. Опа, добре. Добре, аз умрах. Някой се взривизони. Значи сега клякам, сега скачам. Козата не издържа, момчета, с 200. Козата е... Козата с 200. О, какво остана тук, бе? Стара бат се много напечено тук, долу козата... Козата... Къде е мата? Къде да видим? Чакай, къде е? Кажи ми. Не го виждам нещо. Къде е мата? Къде е? Къде е? Латка е? Тя е някаква... Слиша козата, бе. Как скача? Козата, бе. Козата, бе. Няма такава коза, момче. Да, коза е next level. Домашто животно. А така, за малко да... Да бе, точно да се кача, бе. Е, сега. Няма как да вземеш от мене. Така ли? А, дай за тебе се отнася, за всички. О, добре. Добре, козички, бе. Не нагледа. Козата ще ме убие, момчета, аз умирам. Ники! Ехе, ха-ха! Ти сега много искаш. Прецакаме, моля. Да съм вчерашен. А Ники с тази котка е култов. Ама козата има някакво по-дебело бяло въже, виждаш, пък другите наши са... Да, бъд, специално въже съм купил за козата... Какво стана? Марко! Аз мислих, че Ембата поне ще изтъпнене, пък той е с козак. Козата е с Марко въже. Какво стана? Don't worry. Там ли е? А, къде на... Аз съм въздуха. Ти падаш, бъде са. Не. Ети, че аз съм мисля камерата. О, не. А, шит. О, айде. Аш, колко. Козата. Козата, бате, козата. Тя пак ако изема я... Не. О, направо ма примаза тос. Козата, бате, е много. Козата, бате. Не, аз стана горе ли? Защо трябваш там? Майн тръгна обратно. Е, аз мислих, че съм паднал вече долу. А, да, копче. Козата, фио. Ма какво става, ти момче отзади? Как остана? Какво става? Какво става на нашето дете? На игра, баца, от различна клавиатурка в момента ще трябва да посвикна спокойно. О, козата, баца, не издържа и издърдя. Пак, не! Не, а така! Ти мина и туториала и пак. Ма виж, пак ти... Та коза лети. Тело като на Спайдърмен на ласто. Какво става тук? Пак по-долу ли минах, бе? Давай коза, давай. Давай козичке! А, оттак, пак. Бързо, козиньо! Изплънскаме напред, не си. Не, така козават. Не мога как скача човек. Ооо, бързо! Козата, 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 козата. Ооо, всичко е много на ръба. Да. Козата буста, бац. Козата не издържа. Козата е много... На главата ми слагаш. Както ти пусна на мани едно купче на главата му. Ооо, това беше грешка, ме. Давай, давай, коза. Ооо, защо на там, бе? Козата ни свърча от играта. Изхвърли на нещо. А, искате ли да ги редуваме? Изхвърли на. Виж, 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 да ги редуваме. Една игра с опция, една игра без. Или не? Добре, все това ми е баца на мен. По-скоро без опция ми е. По-готвено. И аз съм за без, между другото. Защото всеки път се пада само ти ракети. Това са Штрауса ли искаш да избереме? Да, втората игра ще избираме. Някой спрях да го чувам. Ембата изчезна пак. Аз чувам ли се? Ти се чуваш, да. Ама Ембата не се чува. Сега с опция следващи е без да им кой са падне. Ембата се чува слабо, иначе се чува. Ооо, всички са куки. Е, сега трябва да се чувам. А, да, сега се чуваш. Нещо микрофончето ми прекъсва от време на време. Да, бе, аз така от време на време изчезваш. Сега става страшно. Оооо! Ето ми искам. Козата, момчета, нали разбирате? Че е тука. Аз не е мой герой. Козичката е тука, момчета! Козичката е тука! Оп, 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 оп. Газ, газ, почел. Ехе, куста. Някой изпусне ли кука? Аз нямам. Те, да. Не съм взел още. А, само с куки ли бе? Да, да, дърката и се падал на тялото, аз ти казах. Е, що се ударих в
ръба, бе. Да го пробвам. Обаче, защо, а защо никой не ще да пуска куки? А, ти, оне! Добре, пива. Козата изчезва. А, къде си е, тук някой отвори нещо, е? Да, някой направи грешка, фаталната грешка. Някой ми спаси, иначе аз бех много назад. Уяо! Козата бе... О, не! Козата изостава! Добре, аз един подарък не взех на тази карта. Ай, стига, бе. Ня така. Мега игра! Мега! Елена! Елена ли, бе? Ей, как да скоча там горе? А, добре. Невъзможно, момче. Закрепи загоре. Козата е тук. Козата ли да върци? Козата. Да ще видим козичката. Козичката е тук, момчето. Лена и котката, дай. О, не, аз останах. И загледай се в пътя. Козата винаги назад. Чакайте да видим ти. Козата си докопа някой. Тия куки да видя аз. Оша коза. Ехе. Дай, дай моряс, айде. Не можа да хвана никой. Ай, направо. То тук е много... Не знам какво да кажа. Много инфаркна. Очаквах да има някакъв компетишън, а то нищо няма. Излагам. Елена, сега ще настигне да видиш после. Елена го оставя. Ти до сега преди да почнем 20 минути ми разправя какво ще ми направиш, па то нищо не става. Спокойно. А козата как се качва? Как се качва козата? Ей, какво стана, бе? Ай, не! Някой ми направи. Елена! Ай! Елена! Това беше мега мув! Това беше мега движение! Ултимата на Елена е да... Ултимата на Елена, бац! Козата! Какво ще е? Сапа, Ники не се чува. Нещо става, момчета, с тия. Аз го чувам, Ники, малко слабо пак. Аз чувам ли се? Да. Все още е добре. Емба, ти също стана много тихчик изведнъж. Сериозно? Да. Не знам, бац. А Ники изобщо едва му го чувам. Пипала се стройката. Може да от скайпа, между другото. Нещо става, момчета. Не мога да разбере. Я по-силно ли? По-силно е, но пак е доста слабо. О, сега как е? Сега е по-добре. Тук всички искаха с кука да хванат някакъв. Там кажи, като се увеличи много, защото е... Да, ще ти кажа, няма проблем. О, аз какво бой си причини. О, газ! О, аз опяхвам. Аз мислих, че ембата такова. Аз от време на време тая коза няма виждаме, момчета. Много е бяла. Еми дава ли някаква... Тя котката ми бяла само от друга планета. Слива се, глед... Пусто е! Ау! О, котката се връща там. О, какво? Котката издивя... Котката бацели на казата. Козата баце е тук. На котството движението видя ли там долу? Да, аз направо мега качването направи. Движението беше уникално. Ама аз го отработвам това движение и скоро ще се възползвам много мощно от него. Газ. Кът се качи с тази кука, направо ме наказа. Копчет. О, не. Как се спъна котката? Вуп. Абе! Довиждане. Не, сега трябва козата да ви. Елена. Е, козата как прави? Все едно, такова е, все едно лимбо прави, като мина отдолу. Смята е, като се навижда. Вижте, виждя ли? Четирите крака. Ааа, чака да отворя, ама. Да. Прецаках се така. Елена ни скъса ушите на тази карта, разбирате ли? Ооо, къде сме са? Дайте. Една тази цъкам аз. Да. Коя да кажете, коя? Не знам, цъкнете. Дискотечната ли? Айде в дискотечката, айде в най-клуб. Нека. Айде в дискотеката сме. Нека да е дискотечната. Айде видиме сега какво става. Само да не се падат ракети и всичко наред. Кой това? Това какво е? Обърнато е нивото, туши трудно е. Ооо, това става много трудно. Това ще е много грозно. Козата на обратно. Козата на обратно. Козата е на обратно. Ау, не. Тегло, ама какво говоря. Ооо, взривявате козата ли, момчета? Много от тези, които взривиха козата, вече плакаха. Ооо, какво стана тук, бе? Чакайте, бе, аз се обърквам, бе. Ами аз не се ли обърквам? Аз мислих, че... Те така самото ниво е наобратно. Давай, цялото ниво е наобратно. Ти какво помисли? Аз мислих, че наобратно ще се върхи цялото ниво. Да. Аха, как го минах яйцето, смятате. Това той е късно. Не. Ооо. Дай.
О, аз умрех. Тук е Елена, май го изпуснах. О, не, газ, газ, газ! А така, ще видиш кой е шефа ти. Ще ти покажа. А лопатата изведнъж си изстреля. О, ах ти! Гадна. О, взрив. О, не мой да го фаниш! Това не мога да го фаниш! Смятай! Докато реши не мога да го фаниш. Убива човек, не мога да го фаниш. Абе! О, бърг, мален за малко да го направя. А, газ! Е, какво стана, бе? Козата замръзна! Козата замръзна. О, аз какви ги правя, леле? Козата замръзна! Е, какво стана друго, а? Не, пазете за тост пак е горе. Ау, ау! О, какво стана тук, бе? Гадни, бе! Козата ли, бе, момчета? Козата е тук! Той е само на най-трудните карти или на най-лесни. Е, то се лесно стане. О! О, козата умря! Козата е сапада. Айде на подаръчи! Бум! О, ето айде на подаръчи, е, за този, който ме удря. Ява тука. Ай, фак! Охо. Стана много забъркано. О, котката се удари. О, Коледа. Въобще не ме забави даже. О, аз не виждам котката на мишмах. О, някой изпадна от... Аз се спаднах, бата така. Някой изчезна от състезанието. Оу, ей! Аз направо не разбрах къде съм. Да. В един момент просто те изгубиха. Оу, какво става тук, бе? Ай, стига, бе. Коза тук ли си? Не, аз и ембата ли? Не, козата е тук. Само аз загинал. И козата е тук? Козата е тук, бе, момчета. Не дейте да пренебрегвате козата. Да, тя отгоре ми най се навежда. Лимбо! Лимбо коза. Тук да имаш какичките от Бро Форса. Оу, какви какички, бе? Ембата е много бърз напреде. Да. Да, бе, ембата е страшно бърз, бе, мен. Той си някой друг играе вместо него. Да, той само говори. И до него някой играе. Извикала някой про. Охо, Елена. Аз излезнах отгоре ли, бе, човек? Елена излезна отдолу. Уяу. Охо, е. Давай. Давай, козички. Котьо, ой, котьо. Някой удра тук. А, козата пропада. Ай, стига. Какво става? Давай. Няма. Ай! О, чакай. Какво става? Как ме докопа ти оттам, бе, човек? Айде, фърча. Как ме докопа от друга картата? Аз се наведах и поточнах. Смятай. Елена. Леко! Аха, кой остава пак назад? Нашия надъхан... Нашата коза. А, козата, аз мислих, че ембата е накрая. Е, ти ме върна от другия край на картата, как бе? Чакайте, момчета, що не виждам картата, бе? Защото аз съм напред, ви сте назад. Изчезнах. Да. Доброволно. две точки. Окей, още една. Няма да ме мъча много. О! Няма да ме мъча много. Вземем една точка и... Чао. Ама ми стана пак. Не ме удари. Чекай се, да. Супер, козата е тук. Ама какво става с този нашия... Айде. Аха, така ви се боричка и тамата, докато взимам аз точката. Придърпвам Елена аз. Уй. О, добре, направя. Тук направих нещо, дето ме избърза. Не с такова. Няма такива. Не трябва котката да го печели Торн. То ще е грозно. Знам. Всички имаме по един, само котката. Е, ти не можа да го фана. Това беше много грозно това. Но това с това обърнато не го беше култно. Айде на Штрауса. Зоологическа градина. Ние май го минахме него. Играхме магнетца от него, бърз. Добре, смеем. Дайте библиотеката, момчето. Къде е? Лайбрери? Айде. Е страшно трудно, ама. Айде. Сега ще видиш, бата е страшно трудно. О, това пак ли е мотче някакво? Какво ще падне сега? О, е!
О, не, само ракети ли? Кажи ми три ракети. А, това ще е грозно. Е, това, значи, това ми е много скучно, като само ракети. Е, тук ще та плющя направо за... Та плющя, трябва... Е, сега ще видим... Козата ще стреля ракети ли, бе, момчета? О, козата, да. Козата. Няма да му простя на нашето момче, така. А, аз тук откъде мина, бе? Отгоре, опала. О, не, аз къде съм спахнем. О, аз се заклещих тук. А, пак Елена има звездичка, тръпял ден. Охо. Обаче съм жив. Умирачката е страшна. О, аз пак с козата се забаламол съм. Тя бяла и аз бял. Не, много ми е сложно на мене. Аз бъди с пилито тогава следващия път. О, не, тук се скача. О, е, добре. Аре, идвайте, че ще се блъсна някъде. Ще се блъсна, вика някъде. О, аз имам ракет, че то не ги пускаме, лати ми, ей. Пускай ми. А, да, да. Криви ракети. Вие сме тук, бе, баци. Криви са ми ракети. Криви са ти ракетите. И сега ще видиш. О, тук е много яко слизането, да. Да, да, да. А, никой не взема айтъм. Айтъм и... Ха-ха-ха. Жу. Да ги запазва отвънка. Ма нещо взе да... Къде се забих аз така лошо? Давай. Мани, убий го. Ау, стига! Тук е много взривно става. Дай на трънке! Мой да си... Ембата не издържа тук. Кой ми пусна тези ракети? Сега да му го върна. Аз. Добре. Кажи си молитвата. О! Коза! Коза няма. Тук е. Козата е тук, момчета. Къде е тази коза, бе? О! Е, къде се набиха си? Не, не, тръна. Айде, козички. Козичката води. Айде, козички. О, какво става тук? Не, тя вземе ракети. Козата защо се обърна. Спрял, бе? Козата вирна краката, разбираш ли. Ма верно вирна краката. Все едно, както римата като са гътни. О, тук дали ще успея да стигна до вас, момчета? Не. Не, не успея. Айде, вземи тази ръка. Айде, ти вземи, вземи тази ръка. Вие много взривявате. Ти сам се взривявай, бич. Да, да. А, кака ракет се обърнаха. Големи взрив ли, бе. Вие ще съборите нивото, момчета. Помнимателно с тия ракет. Аз се набучих да бъдите. Те са сакси и в тях ли се удряме? Аз си мислих, че въобще не се удряме в тях. Емба, не се чуваш. Не се чувам. Да. В смисъл, много тихо. Много тихо. Време нещо става. И Ники май не го чува. Или той не говори просто. Говори, аз го чувам. Знам, при мен нещо се губите явно от време. Аз сега не чувам никой сега. Сега вече би трябвало да е по-добре. Да, сега чувам те. Той ми се намалил. Ники е супер тих. Ники да. Той се радва. Той сега, Ники сме той сега се състезава. Той не мога да пипа микрофон. Е, сега ми е доближен до... А, е сега сега чувам. Айде, момче. Елена. Елена. Направих къс ударата и не става. О, фак, бе. Давай тук, бе. Ей, какво стана тук, бе? Какво стана? Оцели ме право, ако не съм от мене. Добре, бе, защо не го взимам това, бе? Всеки път искам да взема... О, набучих се на... Да, да, себе си ембата. Не! О, къде отидох аз, бе? Къде вика отидох аз? Чакай ти, бе. Либлиби таки, бе, чакай ли сега? Аз ще чакам тебе, ще чакам. Няма да чакаш. Ракета. Охо, какво става? О, за малко да се такова да се. За малко да се набия вътре. Стига, бе! Стига, бе! Дай ми чай, бе. Тук е битката оспорвана. Единият с лопата, другият с пушка. Сега обаче влизаме. И двамата имате обаче по една победа. Ай, сега аз нямам никакви точки, тя смяната е. Мани баца, не си само ти, бе? Да, бе, аз съм много слаб. Ама как ми нахал? Нямам ясна една победа. Мани, не си само ти, баца, спокойно. О, идвам. О, ракетните взрива. Добре, Елена. Мани, с две победи, момчета, стягайте се. И ако не ме замервате с ракети, може да направя нещо. А, е, какво стана, бе? Как са въртите всички на 60 FPS, бати якото. Викал, бета. О, върхте. Виж ми, кога тук скоча? Тук съм. Козата преживя. Казвам да скачаш, бе, бац. Аз съм против тебе. Няма да скачаш ти. Ти ще сдаваш фирата. Кога ще стана? Ти ще сдаваш фирата, бац. Значи, важното е, че Мани умря. Следователно няма спечели картата.
Всичко останало е без значение. Е, какво е? Как е без значение? О, о, ракутка! Чакай, че се обърка с тази коза. Козата накрая се обърка и ми става. На козата ти стана лошо за момент, но се съвзе. Че смешно скачате с козача един правил съм. Но, но. О, не! Аз отгоре ли паднах? Ами не, паднах отгоре. Не, ми ооо! Козата направо! Взрив! Взимай буста! Взимай буста, връщай се. Аз имам буст. Трасло, какво е? Ей, какво стана тука? А така. Какво става, бе, Ники? Тука знам кога аз скачам. Брррр, така, така. Така, така ли, бъде? Така, така ли? Такси, завиж колко пъти клякам, защото ма сакси и такива и не ги помня. Много е тясно, не! Има вика сакси и такива и не ги помня. Саксиите, пази саксиите! Дай ми, дай ми! Какво ти дава, бъде? Дай ми, да оттеля ракета, дай. А, така е! А, така, така! Подай, ооо! Тук става много напрегнато. Аз съм въздуха. Какво става тук, тъй котката си е спила млякото и тръгва напред да обрули всички елени, а така... Козата на хлоя отзад! Козата ме гори, учета пълни! Ракети! Нека има! Тук се взривихме всички, баци. Пак застанах на шиповете! Я се удари го шиповете, но оживях на шиповете. Живи сме! Как ще го накажа с ракети и тъй стана? Само една точка е взял. Ето и аз една, ама. Яко ракети, яко ракети. Защото е мани да не печели. Стига, бе. Защото той е с две победи, това е преди. Козата. О, защо се ударих в това, бе? Козата. Айде, козички. Дай! О, идват за вас. Ракети има. Козата се пързава. Как кляка, баци, козата? На първо място, Елена, на второ място, котка Мацуранка, ама козата тича отзад и ги дебне и двамата. Спускането, козата Спайдърмен в момента. Козата Спайдърмен. Отглеждана от Тарзан в джунглите. Виж, накрая съм! О, не! Козата сба. Елена! Няма Елена, няма. Няма, тук ще има взривове! Да! Ооо! Добре. Ооо! Лошо, лошо, много лошо! Много лошо, лошо е на козата! Не! Много лошо става. До край ти фърлях ракети. Козата... Къде сме, момчета? Елена, взе две карти, момчета. Сила. Излагат се. Там съм. Излагат се. Елена, взе картите. Елена, време е да го накажем този...